Изберете любимият ви поп-фолк и балкански хит. Гласувайте на нашия сайт radioveselina.bg. Веселина топ 10 и Балкани топ 10. Официалните седмични класации на Радио Веселина. Всяка неделя от 11. Стани! Пътищата са почистени, пистите обработени, шофьорите печелят телевизори. Да, това разбираме под зимни условия. За всеки 10 литра бензин или дизел Фромпетрол получаваш една бонус точка, а при събрани 3 безплатно гориво на стойност 3 лева и шанс да спечелиш телевизор Samsung. Зареждай Фромпетрол и печели. 4 дни коледни изненади в Зора с цени невероятни на специално избрани продукти. Смарт телевизор Finlux 40 инча само за 499 лева. Пералния Hotpoint Ariston клас A3+, за 8 кг, 1000 оборота, 499 лева. Хладилник с фризер Finlux, общ обем 312 литра, клас A+, с диспенсер, цена 449 лева. Мултифункционална фурна за вграждане Indesit, клас А с механичен таймер, цена 299 лева. И още много предложения ви очакват от 22 до 25 декември в магазини Зора и онлайн на zora.bg. Зора ви пожелава весела Коледа и много здраве и щастие през новата 2017 година. Ех, Чичо Митко, майстор си ти, дизайнер. Колко хубава и модерна е станала банята ти след ремонта. Кой? Аз ли? Не. Всяка баня може да е такава. Плочките и всичко в нея от Керамик Мега Маркет. Големия магазин по пътя за Войводиново. Плочки, ванни, мивки от А до Я за банята и не само. 2 декара и има повече от 250 монстрени бани. Няма по-голям в Южна България. 3D проект ми направиха, че и отстъпка от цената дадоха. А аз моля Гошо да идем за плочки за кухнята и хола. Сега няма да му се размине. Гоше, хайде на разходка до Войводиново. Знаем, че градът ми преживява трудни времена. Затова правя какво? Автомивка. Не, певчески конкурс. Тази зима е време за кастинг. Look at her butt. Oh my gosh. Добре ли си? Да, супер, благодаря. Und du? Ела и спей. 23 декември в кината на 2D и 3D. Радио Веселина. Най-добрият микс от песни. Радио Веселина. Ти си не стала с тобом свака nada, ostala je samo jesenja balada. Ti si nestala, s tobom svaka nada, ostala je samo jesenja balada. Teško mi je i sve teže, teško svakog dana. Ja plačem i pevam baladu o nama. Teško mi je i sve teže,
Весела Коледа с Радио Веселина. Със съдействието на... Здравейте, аз съм Медовинко, синьото мече от медена питка и меден линцер Медовина. И искам да ви пожелая весели празници! Спрях ли да ти липсвам, като заспивам? Мене спря ли да те боли? Кои ръце да отида, докато още ми липсваш? Радио Веселина. Болен се будя в 3 през нощта, като си говоря своите неща. Болен ти давам, върни се при мен. Виж ме, виж ме, виж ме. Какво ми е, питаш, какво да ми е? Нещастно, самотно, гадно, празно без теб. Така си прекарам проклетите дни. А ти как си, как си, как си? Има ли кой да те гуща вечер? Аз